Вие сте с борсовата информация на AgroTV. Аз съм Георги Коситасев. Здравейте! Тази седмица се оказа, че разиграването на климатичната карта за спекулативно вдигане на цените на основните зърнени контракти по световните борсови пазари бързо се е изчерпало и котировките се хлъзнаха стремително надолу. Като добавим и поевтиняването на суровия петрол и опасенията за намаляващи износни перспективи в САЩ, този срив при зърното повлече и други контракти. Американската пшеница се срина с 23 долара до 264 долара за тон. Френското хлебно зърно слезе с 26 евро до 214 евро за тон. Цените в Украина и в Русия също бележат голям спад – минус 15 и минус 10 долара до съответно 250 и 248 долара за тон, въпреки сериозния износ. Царевицата в САЩ отбеляза намаление с 26 долара и цената й вече е 285 долара за тон. В Украина тя слезе с 5 долара до 285 долара за тон. Ечемикът във Франция е с котировки за нова реколта и тази седмица понижението е с 4 евро до 207 евро за тон, а в Украина се продава за 247 долара за тон, което е минус 6 долара. Рапицата в Европейския съюз Euronext отново влезе в силна нисходяща крива и поевтиня с сериозните 52 евро и 75 цента до 477 евро за тон. Нерафинираното слънчогледово олио на борсата в Ротердам за пореден път е рекордьор с загуби от нови 195 долара и цена 1150 долара за тон, а рафинираната захар свали 29 долара и 70 цента до 425 долара за тон на борсата в Лондон. На Софийската стокова борса в подкръг зърно котировките през седмицата са без промяна. Търговците чакат новата реколта и за хлебна пшеница цените са 380-390 лева за тон продава. При царевицата предлагането е на 450 лева за тон, купувачите не котираха, а при маслодайния слънчоглед анонсите са надолу на 850-900 лева за тон при купувачите. Всички цени са без ДДС. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с програмата на AgroTV.